три. Раз, два, три. Нека, кажи го, айде, кажи здравейте и какво ще учиме? Виж, ще стане някой съкъпък. Раз, два, три. Казвам се Константин Ковачев и сме в кабинета по барабани на музикална школа по ноти. Днес ще ви покажа как да свириме 3 в 4 и 4 в 3. Размер 3 четвърти. Интересното е, че трябва да свириме 3 четвърти, а да броиме в 4. Да свириме 4 четвърти, а да броиме в 3. Това е хубавото на упражнението. Имаме в 3 четвърти размер 3 групи по 4 нотички. Това са 16-тини. Как ще ги направим 4 групи по 3 нотички? Посушка работа. Слагаме акценти на първо време на първа и четвърта 16-тина, на второ време на трета 16-тина, на четвърто време на втора 16-тина. Или на всяка триола. То се получава 4 групи по 3 ноти. 4 триоли. И сега ви показвам. Раз, два, три. Два, три. Два, три, четири. Два, три. Два, три, четири. Два, три. И сега махаме слабите удари, оставяме само акцентите. И какво се получава? Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, четири. Раз, два, три. Раз, два, три, четири. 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 И още много за необятното понятие барабани, музикална школа по ноти. Чао! Що го взимаш това?